Всяка токсична връзка ли е twin flame? Не, разбира се. Но това им казва също така, в психологията се наричат, имат така две определения. Единият тип, нали, е такъв експлосивен, другия е такъв задържащ тип, нали, от връзките, т.е. ти чувствайки, че когато срещнеш такъв човек в живота си, общо взето винаги трябва да имате някакъв интимен контакт. Това е разликата, нали, от сродната душа. Тоест ти гориш за този човек, изгаряш, прегаряш вътрешно и затова се случва и прегаряне. Съответно, затова са флеймс, нали, затова горят. И могат и да прегорят двете души и ти най-вече, нали. Защото това е твой огледален образ. Това е всичко, което всички страхове, с които ти трябва да се справиш в живота си. А това е абсолютно всичко. Това е цялото, едно огледалото. Гледаш се себе си на огледалото и всичко, което не харесваше човека отсреща, да кажем, обаче ти си привързан към него, нали? Имаш някакъв атракшн, имаш някаква химия с него. Мислиш, че не можеш да живееш без него. Винаги е голямата драма. Чувстваш, че трябва да се бориш постоянно за любовта му. Да се бориш постоянно той да бъде добре и ти да бъдеш обичан. Не е никога безрезервна любовта, както при сродните души. Където сродната душа винаги трябва нещо да преживееш в себе си вътрешно като трансформация. Трансформация има и тук, обаче много често цената е много висока.